така хубава риба, брат. Чакам, няма проблем. Остави го малко да такова. Аз го оставям, бе. Той обаче отпуска и аз затова навивам. Има си достатъчно аванс. Ако искаш такова, ми дай грипера. Но аз откачи го, защото не мога. Само трябва да го развиеш долу. От другия край. Не, на чанта, брат. Боже. Ай, готов. Мога да иска още един рън. Хубав. Хубав. Чакай сега, той ще рънне още един път, да знаеш. Няма. Май, това му беше. Да не те заби тук в клоните. Без аванс ще ходиш е така, брат. Той е хубаво взел. Да. Чакай. Чакай, стой на ости на мен. А! То грипер ще го фърля. О, майка ти те. Ще си взема другия грипер, това е вчера. Опа! Ей, бачо. Ай, честито. Айде. Аз не мога да го измеря 100 метър.